Здравейте, аз съм Владислав от BaseBunker. Това ни е третия урок за Android, който е специално за научиме и за BaseBunker. В него ще ви запозная пак с една програма, или по-точно ще си сътворим една програма, която вече ще включва Mainfest и някои нови функции, които ще ви запозная. Нека да започнем с това, като създадем нов Android проект. Second Program, можем да го кръстим. Пак 2, 3 и 3 версия. И задаваме някакъв пакет. Finish. Така, първото нещо, което ще направим е да си отидем в нашият layout, който ще му зададем за сега един бутон с ID и някакви размери. Нека да си изтрием това TextView, което не е по дефолт. Така. По-добре използвате следните тагове, които са по-кратки. По-удобни са. Както казах, нека да започнем с нашето ID. Ако не знаете как се съставя, моля гледайте предният урок. Там съм ги обяснил нещата с ID-тата и общо взето с... Има няколко елемента, които съм показал. И общо взето сме работили повече с XML-а. Така, нека си зададем ID, като примерно бутон, клик, някакви размери, 12 density pixels, един текст, нека да е клик и да речем някакви размери. Опа, извинете. Трябва да е с A, съответно. И тук нека да е 30 density pixels. Така, мисля, че вече нашият бутон е създаден успешно. Като го погледнем тук в графичния лейаут, да, имаме си го. Нека да доближа. Така. Можем да го центрираме. Така. Но ще променим на wrap content. Значи това са основните неща, които всъщност в предния урок ги правихме, но толкова колкото си нагласим проекта ни. Добре, нека да минем нататъка. Вече с нещо ново. Тук ще работим с Android Mainfest. Но за тази цел ние ще си направим и още един клас. Отиваме си в нашия проект съответно, в нашия пакет и нека да създадем New клас. Опа, извинете, не е нов интерфейс. New клас и тук си избираме да речем някое име. Second Activity клас. Така, и Finish. Тук ще се екстендем нашия Activity клас. Дава ни грешка, защото не е импортнат в самият проект. Импортваме го. Тук, както виждате, по-точно в ето този първият ни Java файл, имаме си един метод, който е имплементиран по дефолт, но ние можем да го направим последния начин. Даваме дясно копче, Source и Override Implement Methods. Ето тук. Вече тук може да си намерим всичките методи, които Activity класът разполага, защото сме го екстенднали вече. И търсим onCreate Bundle, съответно. И OK. Както виждате, вече се добави. И това ни е много удобен начин да се разгледаме общо взето с какво разполагаме в нашия арсенал от методи. Така. Следващото нещо, както казах, ние ще работим с Mainfest и точно за това направихме два класа, за да можем да комуникираме един вид между тях. Нека да си отидем в нашия Mainfest. Тук
имаме много опции. Eclipse много удобно ни предоставя вместо само XML. Имаме си и директно input полето, които можем да работим и направо си зарежем нашия XML. Макар че според мен е по-удобно тук, защото ако свикнете с тези полета да работите, то ако отидете в някоя друга работна среда, няма да е добре за вас, защото вие ще сте свикнали тук. Например, искате да си добавите един activity или пък нещо друго, какво е било, каквото и да е било. Така че е по-добре работете директно с XML. Така няма да обяснявам още взето какво правят тези всички неща. Единственото, което ще работим в този урок е с ето този tag activity. Нека да си го копираме и да го поставим наново. Може да приемете tag activity като всеки един tag activity ще ни е свързан с наш клас. Този клас вече ние можем да го обработваме като различен екран. Като примерно на един екран ние можем да имаме няколко бутона, на другия екран може да имаме няколко текстови полета. И съответно, ако си го представите последния начин, като два различни екрана, няма да сбъркате. Така. Следващото нещо, което тук ни трябва, или по-точно нека да го обясня, това ни е Android Name, който е в Activity. Android Name всъщност този параметър на нашия tag Activity всъщност ни посочва класът. Тук нека да го изберем съответно нашия Second Program Activity, но не всъщност нашия Second Activity клас, но това е Case Sensitive или на български, това ни е съответно има значение да пишем с голяма или с малка буква. Както сме написали самият клас, така трябва да напишем и тук. Следователно Second Activity клас. Така. Следващото нещо, тук имаме съответно един лейбъл, няма значение от него, но всъщност в момента ще задам ето тук да си по дефалт самият низ. Или пък може да го направим First и ето тук да е Second. За да ги различим. В момента само правя толкова кода, че да можем да прехвърлим, когато натиснем това бутонче, от едното view към другото. Единият след към другия. Или от единият клас към другия. Така. Следователно, когато стартираме нашето activity, първо ще стартираме ето това. И след това, когато натиснем бутончето, ще се прехвърлим ето това. Това не е нашата цел. Затова точно задавам лейбълите, защото в второто activity, вторият наш клас, в този клас, ние няма да слагаме нищо за сега и просто ги различаваме по някакъв начин. Тук имаме, както виждате, в един intent filter, няма да обяснявам сега какво представлява той, но в него имаме два съответно нови тага, които са Action и категории. Така, тук Action ни е представен като Android Intent Action Main. Всъщност, ние трябва да гледаме единствено ето тази част. Тази част Main означава, че все едно като, ако сте работили с Java, все едно като Main метода и казваме това искаме да се стартира първо. Тук вече имаме категория към какво го приспадаме. Това activity към какво го приспадаме и насочваме към нашия ланчер. Това по дефалт се създава. Но когато имаме вече един път насочен ланчер, ние вече трябва да поставяме в всяко друго activity default. Вместо тук да е ланчер, ние го поставяме default. Така, следващото нещо, ние вече няма да използваме ето тук main. Ние ще използваме името съответно на нашия проект, заедно с името на нашия клас, който използваме това activity. Ето тук ни е по дефалт създаден път към нашия проект. Нека да си го копирам. Точка. И тук задължително класът ни трябва да е с голяма буква. Second Activity Class. Така. Нека да си запазя. И общо взето това ни е за нашият MainFest. Има още много да си говори по MainFest. Това са много функции. И общо взето много неща могат да се правят по него. Но за сега стига толкова. Така, нека да отидем тук в нашия първи клас, съответно Second Program Activity и да си създадем нека да си създадем един обект
който да е от тип бутон, съответно, и искам да го насочим към нашето ID на бутона. Клик, или пък да е B, ето така. Пишем CB, пак го кастваме тук find view by ID и пишем си, пак насочваме към нашето ID, и което е b.click. Така, даде ни грешката, заради че не е имплементиран, не е импортнат нашият клас за бутони, и в момента, както виждате, е готово. Пак си създаваме нов set onClick listener, който да заема пак нов view onClick listener, и ето го нашия дефолт метод. Тук пак си точка и запетая слагаме. Ако тези неща не сте гледали, моля погледнете предния урок и там съм разяснил нещата. Така, той е втори урок. Съответно, така, тук вече ние ще направим следното нещо. Тъй като искаме да сменим класовете, или по-точно не класовете, но и така да го разберете, искаме да сменим, вместо да виждаме ето това, което ни предоставя нашият клас Second Program Activity, искаме да виждаме това, което предоставя Second Activity клас. И така да го разберете, да виждаме, което представлява този клас или този клас, не е проблем, но общо взето ние сменяме активитетата. И това го правим точно чрез този mainFest, защото с него създадахме две активитета. Не знам, но според мен става доста объркано, но ще свикнете. Общо взето, когато го разберете, не е толкова трудно. Така. Това става чрез следната команда. Тъй като сме казали, тук имаме един метод onClick, следователно като си кликнем бутона, ще изпълним следната команда. Тя е Start Activity. Така, тази команда тя взема параметър intent, както виждаме тук, add the argument to match start activity, но няма да слагаме но, всъщност ние ще създадем нов обект, intent. Така, този intent всъщност, сега ще ви покажа каква роля играе. Чрез него ние ще си посочим нашият клас и един вид казваме, че искаме да стартираме нов activity клас, който си го посочваме чрез нашия intent. И как посочваме кой клас да е? Ето тук. В тези скоби ние можем да посочим по следния начин. Пишем си името на нашия пакет. Тук отгоре нека да го видя как беше Second Program. И пак посочваме си нашият клас. Second Activity клас. В момента, когато запазя и стартирам, би трябвало, когато натисна нашето бутонче, то да ни препрати към ето това другото view, този друг изглед. Така, както казах, тук единствено ни е зададено да имаме друг лейбъл, общо взето других надпис на самото приложение и затова, че няма да имаме каква разлика, но тук ще имаме едно бутонче, а тук не. И сега ще ви покажа общо взето. Трябва да се стартира нашият Android. Имаме ето тук клик, както виждаме. Кликаме го и не, даде някаква грешка. Сега ще погледна каква е. Съответно, ще паузирам за малко. Да, извинете. Най-обикновено тук също трябва да го направим с главни букви. Мала грешка. Second Activity Class. Нека да си запазим и пак да компилираме. Така и общо взето, след като направим тази програма, единствено нарочно така започнах с по-лесната част. Единственото, което трябва да направите, ако имате предния код, е да промените ето тук в onClick и да промените вашият mainFest. Иначе след малко ще направим една малко по-сложна програмка, която ще, когато кликне нашия бутон, ще ни препрати към някаква страничка. И ще направим така, че да си комуникираме между това Activity и ето това. Нека да погледнем съответно нашият Android, вече когато имаме тук, когато кликнем. И да, както виждате, променя ни се и ни препрати към Second Class.
защо затворих, аз нямам идея, но както и да е. Пак ще го стартираме, нямаме проблем в това. Така. Ето какво ще направим. Нека да си добавим едно input поле в нашия main XML. Сега ще покажа защо. Нека да е edit text. Ще копираме ето тези всичките неща. Махам ето това клик, text size оставям и тук променям edit text put, например, и Android hint ще сложим choose page. Нека да си запазим и нека да видим какво е станало. Така, нямаме проблем в това нещо. Хубаво изглезна. Колкото за бързо направено. Така, все пак да не става толкова дълго урок. Следващото нещо е, нека да отидем в нашият първи клас и тук ще направим следното нещо. Искаме да подадем параметър, ето тук към нашият Activity клас, който параметър после ще го вземем от Second Activity класът. Или общо взето ще направим така, че ние да подадем от това input поле някакъв линк, като примерно към научиме или към Base Bunker и на XML-а и нашият Android, нашия емулатор да ни отвори тази страница. Но вече в новият Activity клас. Така, ето как ще стане. Първото нещо е, ние сме си направили вече нашият Intent Filter, това е добре. И отиваме нататък. Тук съм го оставил final, защото няма начин просто когато кликнем и като използвам нашият Intent Filter и имаме единствено една стойност, тя не може да бъде променена. Но ако това го сложим вече в onClick, ето тук в нашия метод, то тогава може да нямаме final, но ако го махна, просто ще имаме грешка. Така, нека да го върнем. Сега ще използваме един нов обект, той се казва bundle. Нека да си направим нов обект. Чрез него ние ще си сложим даден параметър и после ще го предадем с нашият intent обект. Така. Последния начин ние можем да задаваме някакви параметри. Put и вече избираме какъв вид параметри ще задаваме. Може да е от integer тип, може да е от nis и така нататък. Ние ще зададем от nis. Така. Тук ние ще изберем ключ. Ключ, който всъщност чрез този ключ, когато искаме да извикаме този параметр в другия клас, ние ще използваме този ключ и ще ни върне нашата стойност. Нека да си кръстим ключът page, например, и value. Всъщност, какво ще използваме тук? Това няма да ни е тук. В смисъл, местоположението му ще бъде в нашия метод. Ето така го слагаме. Всъщност, value в момента ще го направя последния начин. Разбира се, може да го променим, но може да си направим директно променим в value или пък айде да е page, нека да е различна. Така. Нека да зададем стойност, като примерно ние искаме да вземем стойността на ето това текст input поле. Нека да си копираме нашето ID, защото след малко ще ни трябва. И тук трябва да си създадем нов обект. Edit text put, като пример. Нека да е PID. Така. Същата процедура. Edit text find view by id r.id. И нашето ID. Да, пак не дава грешка, защото не сме го импортнали edit текста. И тук просто задаваме следното нещо. Искаме string page, така да нашият nis page да бъде равен на put.get text или взимаме текста, който сме написали в нашото input поле. Така, всъщност това е p.getText и всъщност по някакъв не ни го взима като nis и затова ние трябва да го преобразуваме и даваме toString. Така, нека да видим защо не дава такава грешка.
change modifier B to final. Така, нека да си го направим final. Или пък можем да си ги преместим директно тук, ако има някакъв проблем. Но надявам се, че не. Ето вече как. Това вече няма никаква, или по-точно не вече, но сега няма никакви свързани неща с интента. В смисъл, че бъндъла и интента ни са съвсем други обекти. Ето как ще ги съчетаем. Пишем си името обекта на нашия intent, точка, put extras. И вече задаваме нашия бъндъл. Съответно, нашият бъндъл обект, той се казва B. И ето последния начин ние вече сме задали някакви параметри към нашият intent и вече можем да ги използваме в другият клас. Нека да си запазим и да отидем в нашия друг клас да си вземем нашите параметри. Така, тук какво правим? Пишем си нашият бъндъл, нов обект. Пак B, например, get intent. Последния начин ние взимаме нашият intent, който се праща, точка, get extras. Последния начин ние взимаме пък и параметрите от нашия intent, които сме пратили. Така, упражнете го това, сега и да ви се вижда трудно. Всъщност, когато го упражните, ще видите, че е много елементарно. Така, следващото нещо е просто да вземем конкретния елемент. И като пример ние можем да направим следния пример. Като пример елемента ни е от низ. Точно така. Това, че string е равно на b.getString и нашия ключ, който беше page. Така, тук ни даде някаква грешка. Извинете, тук не съм задал общо взето низа. Нека да е page. Така, ще направим един URI елемент. Или пък не. Нека да напишем start activity. New intent. Сега ще насочим вниманието към създаване на тази страница. Action. Това ни е нашия дефолт клас. Action View. Извинете. Нека да го създадем по следния начин. Чрез обект. New intent. Извинете, нещо много ама и малко пауза ми трябваше. Така, тук всъщност пишем intent. Това ни е наш дефолт клас, може да наречете. Точка action view. Така, intent, тук даваме set data и както виждаме, тук взема датата URI, или по-точно ние ще посочим дадена страница. От друга страна, тази URI дата ние ще подадем някакъв низ, който низ всъщност сме взели от предното activity, или това ни е нашият параметър, който пък играе ролята на текста, който сме въвели в input полето. И пишем page. И тук пишем си intent. В момента, когато стартирам, трябва да сработи всичко и да ни препрати към страницата, която сме написали в нашото input поле. Нека да компилирам. Както затворихме нашия емулатор, сега трябва да го чакаме. И пак ще обясня нещата общо взето с втория клас. Предполагам, че първия сте ги разбрали, но ще преминем през тях. Така. Няма кой знае колко трудни неща, но
Пак се извинявам за това, че паузнах на 2 пъти урока. Мисля, че 2 пъти бяха, но не съм много по уроците и някой път нещата направо ми излизат от главата и трябва малко да помисля. Така. Нека да си отключим и предполагам, че няма да има проблем с програмата. Нека да напишем дадена страница. Например, научи ме. Ето така. Клик. И не, имаме някаква грешка. Ще паузна и съответно ще погледна къде. Нямаме грешка, но единственото, което беше, просто трябвало да сме въвели целият линк. Да не е само научи ме, но с HTTP и съответно двете точки наклонените черти. Сега го пробвах така и просто се получи и затова в момента стартирам ново емулатора. Така, ето когато стартирам HTTP научи ме и в момента трябва да ни се отвори. Кликаме и да, както виждаме, отваря се научи ме. Съответно видяхте как работихме с Activity класовете. Така, и нека да се отворим. В момента нашият емулатор повече няма да ни трябва и нека да обясня още малко. Тук започваме. Имаме си съответно нашите интенти, нашият интент, който всъщност играе ролята на да ни свърже класът, да ни посочи нашият клас, който искаме да използваме. Нов бъндъл си направихме, който обект пък ни вкарва параметри. Ние затова го използваме. Използваме го да си вкараме параметри, така че да можем да комуникираме един вид между двата класа или между двата Activity класа, този Second Program Activity и Second Activity клас. Съответно по-надолу задахме последния начин, когато нека първо да кажа, че тук направихме си един низ, който да бъде равен всъщност на текста, който сме написали в нашото input поле. Тъй като не го приема като низ самият текст, ние трябваше да го преобразуваме, затова написахме toString. Така. Другото нещо, което направихме, ето последния начин ние се поставихме всъщност нашите параметри чрез бъндъла. Написахме B, това ни е нашият бъндъл обект, точка под string, или ако имате, например, от integer тип, пишете под integer и така нататък, каквито общо взето разполагате. С какво да разполага самият обект. Първото нещо да напишем ключът. Този ключ, когато искаме да извикаме в другият клас и когато искаме да вземем другата стойност в другият клас съответно, ние трябва да напишем този ключ, съответно page сме задали тук, значи page трябва да напишем ето тук. Ето го. Така, след това задаваме нашата стойност на page. Нашата стойност тук е съответно това, което сме взели от input полето. Ето последния начин вече комуникираме между нашият intent обект и нашият бъндъл intent.putExtras b. Съответно B е нашият обект, който вече съдържа параметрите и Start Activity. Последния начин ние просто си стартираме наш Activity клас и се отваря ето това нещо. Тук вече за следния начин ние си взимаме нашите параметри, когато създаваме нов бъндъл обект, който има стойност getIntent, getExtras. Последния начин ние си взимаме нашите параметри. Ето така не комуникираме пак между интента с параметрите и ние си взимаме общо взето в низ, правим си нов низ, взимаме си чрез обекта и getString и тук нашия ключ. Създаваме нов intent, това е само за препратка, този, който е вече за препратката към страницата. Създаваме нов обект, който да е ActionView съответно със стойност такава. Тя ни по дефалт съставена, не е за никаква насока. Към клас, който сме създали ние. Тук правим нашия обект, поставяме някаква стойност от setData, която да е чрез URI.parse, чрез тази команда и page всъщност ни е линкът към който искам да препрати. И всъщност стартираме. Това беше от мен. Мисля, че добре се получи урока. Извинете пак за прекъсванията. Чао, чао и лека вечер.